В емисията ще видите. Окончателно Върховният административен съд отмени уеднаквяването на добавките за хора с увреждания. Музиката като терапия. Сдружение Онкоболни и приятели в Бургас създаде фолклорна певческа група. Загадъчните места по света, където предмети се търкалят нагоре вместо надолу. Вечер на 23 юни. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Върховният административен съд е на крачка пред политиците, като тази седмица отмени окончателно уеднаквяването в размера на добавките за хора с увреждания. Петчленният състав на ВАС отсъди, че обвързването на месечната добавка с гарантираният минимален доход е незаконосъобразно, тъй като водещият критерий трябва да бъдат единствено индивидуалните потребности на хората с увреждания. Това е добра новина за нас, тъй като на гърба на хората с увреждания се спекулира с чудовищни размери, заявяват протестиращи от сдружението «Системата ни убива» в Бургас. Въпреки това, трябва да се внесе най-накрая ред в системата, тъй като се гласуват някакви средства, които обаче в повечето случаи не става ясно къде отиват, категорични са майки на деца с увреждания. Не знам какво се заявява, не знам какво се усвоява, за което ние ще поискаме вече да ни се даде отчетност. Как точно се изразходват средствата, които се отпускат за хората с увреждания като цяло? Другото, което е, че според нас тези средства изтичат в голям процент, мога да твърдя, мисля, около 40% изтичат за поддържане на администрация, която се изхранва и от друго място. Не може пари, които са отпуснати за интеграция, за хората, за подпомагане на хората с увреждане, да не достигат до тях. Размерът на месечната добавка за социална интеграция трябва да е съобразен с индивидуалните потребности на всяко лице с трайни увреждания, реши окончателно Върховния административен съд тази седмица. Това е едно добро начало, но на нас ни е нужна повече конкретика, заявяват майките, които в повечето случаи са и лични асистенти на своите деца с увреждания. Трябва да има правилни органи, които да определят всеки един от хората с увреждане точно от какво има нужда. Изтичат пари някъде дадени в нищото, а не се използват точно по конкретно предназначение. Трябва да има орган, който да определи в каква степен и точно каква нужда има конкретния инвалид. И друго много важно нещо, което ми прави впечатление, че няма органи, които да направят проверка как са изразходвани средствата и да направят проверка какви са резултатите. Фактически ние заявяваме, правят се някакви проекти, много хубави, с много добри планове, а няма орган, който да провери как са изпълнени накрая. Оказва се, че в България няма създаден регистър за хората с увреждания. Докато такъв не бъде създаден, те ще продължават да бъдат използвани като параван за незаконно усвояване на средства. Категорични са протестиращите от движението «Системата ни убива». По заповед на кмета Димитър Николов бе извършена проверка дали плажовете в Бургас са достъпни за хора с увреждания. Нейната цел е да се гарантира правото на достъп до морето на всеки един гражданин с затруднена мобилност. Грета е прикована в инвалидна количка повече от 15 години. От тогава жената не може да отиде на плаж заради липсата на рампи, по които да се придвижва. От тази година концесионерът на северния плаж в Бургас е обособил плажа за хората в неравностойно положение, но това, което е направил, е изключително неудобно за инвалидите. В смисъл, тя пак стига до никъде рампата. Както виждате, там има три чадъра, които нямат никакво обособяване, т.е. нямаше звон към тях. По заповед на кмета Димитър Николов бе извършена проверка дали плажовете в Бургас са достъпни за хората с увреждания. Нейната цел е да се гарантира правото на достъп до морето на всеки един гражданин. Комисията установи, че е необходимо да бъдат направени редица подобрения, за да може хората с затруднена мобилност да ползват плажните ивици и да имат достъп до морето.
Има още какво да се желае по зоните за достъп. Необходимо е да се поставят чадъри плажни, достъп до тоалетните на плажовете, табелките за обозначаване. В предписанията са включени и достъп за хора с увреждания до медицинските пунктове. През годините организациите на хората в инвалидни колички се бореха за равни права и достъп до морето. Те настояваха за поставянето на рампи, които да стигат до самата морска вода. Но и до днес това не е реализирано. Трябва да има специални съоръжения, с които да влизаме. Тези съоръжения съм ги публикувала хиляди пъти, показвала съм ги на Министерството на туризма, съм ги показвала. И днес Грета продължава да мечтае някой ден, като всички хора, да може да се докосне отново до морето. Управляващите ще заложат на голяма част от сегашните си кметове за местните избори през октомври до година. Сред градоначалниците, които по всяка вероятност ще се борят за пореден мандат, са тези на София, Бургас, Варна, Пловдив и Стара Загора. Заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов уточни, че окончателно решение все още няма, но че оценката за Йорданка Фандъкова, Димитър Николов, Иван Портних, Иван Тотев и Живко Тодоров е изключително висока и това е оценка на местни хора. Да се върне оценката за възпитание, която да поощрява доброто поведение и да освобождава от матурите в 12-ти клас. Това предлагат от Синдикат образование към КТ Подкрепа. По думите на председателя на синдиката Юлиан Петров, оценката за възпитание присъствала и преди в образователната ни система и трябва да се върне в дипломата, както е в Румъния, Полша и Словакия. От Синдикат образование предлагат да се даде възможност на учениците, които са се представили добре през годините в гимназията, да не се явяват на матура след 12-ти клас. Според тях, по този начин младежите ще бъдат стимулирани да учат повече, за да бъдат освободени. Възможно е 3/6 на предмет през последните 2-3 години от гимназията да бъдат достатъчни, за да бъде освободен един ученик от матура, обясни председателят на синдиката. Различно е мнението обаче за външното оценяване след 7-ми клас. Според синдикалистите, учениците не трябва да полагат изпити само по няколко предмета, тъй като завършващите основно образование трябва да имат познание по всички предмети. Предложенията тепърва предстои да бъдат обсъждани. Безплатен демонстративен урок по програмиране за деца ще се проведе на 28 юни от 18 до 19 часа в залата на основно училище Александър Георгиев Коджака в Алията. Урокът е подходящ за всички ученици от 1 до 6 клас. Децата ще се запознаят с Scratch, визуален език за програмиране, разработен специално за начинаещи. Освен това ще видят в действие и неограничените възможности и приложения на MicroBit платката, използвана във всяко училище в Великобритания по време на часовете по програмиране. Родителите могат да запишат детето си за безплатния урок по програмиране на интернет адреса, изписан на екрана. Музиката като терапия, с този мотив от Сдружение Онкоболни приятели в Бургас създават своята фолклорна формация Нанис. С много ентусиазъм и сърцатост дамите от групата репетират народни песни два пъти седмично и вече имат първи успехи на сцената. Фолклорната група за народни песни Нанис е създадена съвсем наскоро, едва преди 4 месеца, но желанието и устремът на певците е вдъхновяващ и заразителен. Ръководи ги народната певица Таня Русева, която също е член на Сдружение Онкоболни и приятели. Благодарен сме за нейния ентусиазъм и за труда неуморен, който дава. Два пъти в седмицата се събират и репетират. И започнаха бързо изявите, творческите изяви в различни конкурси, където те където отидоха и обраха наградите. Първа награда, втора награда и последната най-голяма награда, която спечелиха, е първо място на международния конкурс, певчески конкурс в Китен. Незабравими и вълнуващи спомени от успеха на групата в Китен пази Петя Михалева. Тя споделя, че преживяването трудно може да се опише с думи, тъй като е било наситено с много емоции. Всеки е под напрежение. Това, че ще излезеш и покажеш какво си научила за толкова кратко време и това, че ще ти оцени журито. Първата награда, която взехме, това е оценка на нашия труд за кратко време. Докато пътувахме до Китен, много емоционално беше в
микробусчето, което не води до там. Всички пееха в един глас, смяха. Просто човек трябва да го преживее, за да го усетиш самата емоция. Не може да се опише с думи. Оказа се, че името на фолклорната формация към Сдружение Онкоболни и приятели не е избрано случайно, тъй като всяка певица носи различна народна носия. Всеки кой каквото е намерил, и затова и групата се казва Нанис, тъй като са като един Нанис. Един е от един край носия, друг от друг, но би било хубаво ние вече като се явяваме на такава сцена да си имат, нали, подходящите носии. Затова също, ако някой помогне или няколко да ще помогнат, би било чудесно. Освен средства за групата за фолклорни песни към Сдружението, функционира и състав за народни танци, който също има нужда от финансова подкрепа, за да продължи да функционира. Нови изследвания разкриват, че животните всъщност са не по-малко музикални от хората. Мишките, например, са любители на пианото, тюлените изпадат в екстаз при звука на камбана. Магаретата предпочитат флейта, а маймуните – цигулка. От следващите любителски кадри ще се убедите сами, че животните наистина реагират спонтанно на музиката. María me deja y Rosalía no me quiere. Me he dado cuenta de que estaba enamorado y el amor que me ha jurado mi corazón no lo tiene. По цял свят има загадъчни места, които като че ли се противопоставят на гравитацията, места, където топките сякаш сами се търкалят нагоре, а велосипедистите с мъка бутат колелата си надолу. Известни също като гравитационни хълмове, тези странни природни феномени вдъхновяват слухове за извънземна активност. Но за това явление си има истинско научно обяснение, твърдят изследователи. Има данни за десетки гравитационни хълмове по света. В САЩ, Великобритания, Австралия, Бразилия и Италия и всички те имат едно общо нещо. Ако оставите колата си в подножието на хълма и изключите двигателя и освободите спирачките, тя ще продължи да се движи нагоре по наклона. Ако с някакъв геодезичен инструмент или GPS устройство обаче измерите действителната разлика между горната част на наклона и долната, ще разберете, че всъщност наклонът е обратен. Насипът е наклонен така, че създава иллюзията, че отивате нагоре, обяснява физикът Брок Уейс от Университета на Пенсилвания. Всъщност се спускате надолу, въпреки че мозъкът ви създава впечатлението, че се изкачвате нагоре. Но как би могло толкова да се заблудят очите ни всеки път? Според психолозите всичко се дължи на хоризонта. Почти винаги е неясен в районите с гравитационни хълмове, така че нямаме точна референтна точка или хоризонтът се вижда, но ни заблуждава за наклона на хълмовете спрямо останалата част от пейзажа. Изследователи от университетите в Падуа и Павия в Италия заявяват, че без видим хоризонт, забележителности като дървета и знаци наистина играят номера на мозъка. Това показва, че въпреки здравия ни разум, гледната точка е определяща. Как ще реагирате, ако картофите за вечеря не са нарязани на купчета или резени, а гравирани, например, във формата на череп? Ако идеята не ви се струва твърде ексцентрична, вижте предложенията на известен карвинг майстор. Това не са обикновени картофи. Известният карвинг майстор Рей Вилафейн преобразява сладките и обикновени картофи в произведения на изкуството.
Той използва бял оцет и лимонов сок, за да предотврати картофите да станат кафяви. След като приключи всяко издълбано лице, претърпява процес на анимация, след което приключва в чинията за вечеря. Всеки може да си закупи този уникален карвинг от студиото на Рей за скромната сума от $199. Така се разделим, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.